Здравейте! С днешното видео започва нашето пътешествие в снимки из историята и културното наследство на Казанлък. Ще ви разкажа повече за тракийската гробница, която е подобна на куполни гробници, открити в Южна Русия и Мала Азия. Тя е част от голям некропол, който е разположен до древната столица на Одрийското царство Севтополис. Открита е случайно от войници през 1944 година и е вградено в специална защитна постройка. Днес достъпът до нея е ограничен, но е построено абсолютно точно нейно копие, което смайва със своите уникални стенописи. Тя е първият български обект, включен в световния списък на паметници на ЮНЕСКО. Археолозите смятат, че тракийската гробница е от края на 4 век преди Христа. Корпусът се състои от гробна камера с купол с форма на камбана и коридор към нея. Изграден е от тухли, които са с трапецовидна форма. Тук телата на мъж и жена, вероятно местни владетели, може да почиват на простор, както подобава на величия. Тези големци били погребани с кон, керамични и обредни съдове и златни украшения, някои от предметите, златни копченца, глинени розетки и каничка от тънък сребърен лист с ювелирно изработени детайли, които говорят за голямо майсторство. При снимането на мобилния насип е разкрито и огнище на жертвоприношение. В коридора и камерата има изумителни стенописи, чиято красота и изработка са виновни за славата на казанлъшката гробница. Използвани са минерални бои в 4 цвята – бял, жълт, червен и черен. Дромосът и погребалната камера са майсторски украсени с живопис, изобразяващи моменти от земния, военния и задгробния живот на тракийския вожд, положен в нея. Използвана е техника, при която мазилката придобива лъскав, почти огледален блясък. В куполното помещение широк фриз с фигурални живописи презаздава погребалното огощение. Тракийската гробница е сякаш разказ на Херодот за погребенията на заможните тракийци, древни ритуали, на чиято пишност и средновековните рицари биха завидяли. Едно културно съкровище, оставено в наследство на поклонници и туристи. Ако искате да се потопите за още малко от историята на Казанлък, ще се радвам да изгледате следващото ни видео.